Как организирате IBM пространството в София Airport Center? Всъщност, мисля, че е доста интересно. Имаме както стандартните работни open space места, така имаме и така наречените agile зони, в които IBM инвестира на територията на офиса, за да има място, в което да се събираме, да си говорим спокойно. Също така сме инвестирали в изграждането на прекрасни кухни, в които отново да можем и да работим и да си разговаряме помежду си. И разбира се, имаме гейминг зона с PlayStation и какво ли още не вътре. Кои са вашите любими места в София Airport Center? Със сигурност Зимната градина е едно от тях и разбира се ерията, която е около езерото. Там редовно седим с колегите, обсъждаме проекти или черпим вдъхновение под някоя приятна сянка. Как ви карат да се чувствате в София Airport Center? Вдъхновени и заредени, защото когато погледнем гледката пред офиса, очите могат да отпочинат, мозъка да релаксира и така да се разредиш отново за работа.